И здравейте хора, днеска за 24 часа ще сме гол майстори, т.е. не гол майстори, а гол. Така, т.е. ще сме голф играчи за 24 часа. Кажи, Вили, здрасти. Здрасти. Пак. Здрасти. Първо това видео пак се качва късно. Ще го кача на примера. Play, нали? Знаеш. You are AFK. Що съм AFK, бе? Вили, на тебе ли ти пише някакво чукче, а, Вили? You're open. Play, бе. Шопа. Не. 10, 9, 8, 7, 6, 5. И постави. Не ли, Вили? Ти можеш ли да се включиш? А? Найнакрая. Добре. Добре, Вили, ти мина ли го? Да. Мина го? Берди. О, аз съм на трето място, нали, Вили? А ти на какво място си, нали? Вили, ти вкара ли го? Аз го вкарах. Сюи! Какво ще хариш на хората, а, Вили? Какво ще им кажеш? Здравейте нещо. Здравейте. А да се абонирате, да оставите един лайк и им кажи. Да се обин. Колко? Искаш ли 3000 абоната да станем? Да. Айде, давай, гледам те. Ето го, Вили, браво. Остана още един, не ли, Вили? Да. Добре, сега. Айде. Готово, не ли, Вили? А, има още 4 рима. Има още 4 рима. Кажи, много сте слаби, не ли? Да. И как... Вили, ти на къде отиди? Нагоре някъде отиди ли? Да. Да. Вили, ти спечели ли? Ела такъв, какво? Спечели! Вили, други път не спечелвай, чуй ли? Чакаме. Ами още. Той 24 ще играем, нали, Вили? Да. Докато ти свърши времето, нали? Да. Вие се абонирайте да станем... ако станем 2600 абоната до края на годината, ще съм ви благодарен. Има още 9000 абоната до там. Как 9? 900 май. I don't know. What? Ти ще 13 и аз съм 13.
Стойте, бе. Вили, ти спечели ли? Не спечели. Ще спечели. Карах, а ти? Ейта. Ти да не фръкна извън това, Вили? Ейта. Силно! Силно. Абе, по-силно, бе. Ще най-накрая, нали? Бебета няма. Ти какво си? 20 и колко? 21. Ти отиде ли някъде на някаква страна? What the fuck? Аз не мога. Ти спечели ли? Аре бе, толкова. Аз ще да спечеля. О! Ти спечели ли? What? Вила, спечелиха ти? Или още не си, ави? Трудно ли ти? Не успя, не ли, Вили? Ти колко си? А? 31. What the fuck? What? Мари стига, бе. Не ли? Кажи, много ма дразни. Вили, ти беше стигнал, не ли? Да. Айде. Вила, спечелиха ти? Дразни ли та? Да. Ари, бе. Къде си, бе? Ама вече спечели ли? Залуби. Как съм 40 били? Ти не спечели, не ли? Да. Кажи, много си тъпо, не ли, Вили? Да. Не е. Кажи, мале, колко си тъпо, не ли, Вили? Да. Тая игра нещо е тъпа, не ли, Вили? Каква игра? Вили, ти спечели ли? Айди, бе. Да, Велиславе.
Той да. Ало. Не, Вили. Чуваш ли ма? Да. Какво ти говоря? Да. Още... Аре бе, той няма ли печели вече? Мунтров. Аре бе, къв си ти бе? Да бе. 47. Ще ставам повече 41. What the... Мислих си, че съм спечелил. Спечели ли? Виля спечелих, а ти? Как не си бе? Има още един. Какъв е той, бе? Виля, ти виждаш ли някакъв дет стои? Да. Ама вече са мърда, не ли, Вили? Аз стои го помня, че? Да. Айди, бе. Има 10 секунди, не ли, Вили? Да, не ми губи време, хайде, бе. Ето са има много късмет. Как? What? Как бе ти? Вили, тая игра загуби, чули ма? Да. Защото вече мадрас. Ама как ще стана 54? Кажи мадрасни, ма. Аз печелих, а ти, Вили? Не, този път стой само, стой. Стой, аз ще ти кажа кога да мръднеш. След 20 секунди, по брой до 20, чули, Вили? 1, 2, Не, 25, чули, Вили? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, По-бавно. 13, 14, 15, 16, 17, По-бавно. 18, 19, 20, 21, 20, 20, 20, 20. Ай. Свърши, нали, Вили? Да. Не. Много е гадно, не ли, Вили? Аз съм 62, бе. Не значи. 62 съм. Има глупости на търкалета, не ли, Вили? Да. Какви си глупости? Съм над 62. Кажи му, няма как, не ли, Вили? Вили, ти спечели ли? Майди, бе. Не ли, Вили? Да. Аз спечелих, а ти, Вили? Ти назад ли си? Да. Как се прави, бе, не ли, Вили? Ти тази стена не можеш да миниш ли, а, Вили? Да, би. И как други тия минават, нали? Да. Кажи му, what? Кажи му, много ма дразниш, нали? Да. Има още 11, 10, 9, 8. Кажи, пак ще загубиш, нали, Вили? Да. Иска- Да, да. Кажи му, хайде, бе. Ей, извиня. Загуби, нали, Вили? А ти коя си? Колко си?
72. Аз съм 65. Мразиш ли го той 72? Да. Е 62, но матра. Не. И как е? Как могли? Вили, аз спечелих, а ти, Вили? Само... Аз вече спечелих. Ти спечели ли, Вили? И как ме дразни? Тебе, Вили? Да. Ще не ме дразни. Ти ме дразни, тебе. Кажи, Вили, ти искаш ли пак да загубиш? Не. Вили, ти искаш ли хората да се абонират? Да. Къде си, бе? Вили, ти загуби ли? Да. 81. Аз съм 70. Вот. Да. Какой тюйви, не ли, Вили? Да. Вили, не минавай никъде, чули? Стойте. По брой до 30, чули, Вили? Да. Едно, Не до 40, чули? едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Може да тръгваш, чули? Бързо. Има още 30 и няколко секунди. Бързо тръгвай, чули? Ей, че ти си близо вече, не ли, Вили? Да. Дразни ли те? О, още малко имаш. What the fuck? Аз съм на 5-то. Не ли, Вили? Да. А ти на колко си? Колко имаше? Аз имах 79, а ти, Вили? Колко имаше? Не помниш? Вили, аз спечелих, а ти, Вили? Вили, по брой до 20, чули? Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, Ама не мърдай. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. Май, спри се. Фу, най-накрая, не ли, Вили? Да. Ти беше загубвал много пъти, не ли? Да. И най-накрая пак спечели. Ти колко имаш? 100. Аз имам 84. Ти точно 100 ли имаш? Да, точно 100. Вот. Ти мина ли по някакви стълби? Тъпите стълби. Мина ли ги? Вили, ти качи ли са някъде нагоре? Къде съм? Вили, аз за малко да спечеля.
Вили, аз спечелих, а ти? Попробуй до 20, чули? Да, 1, Без да мърдаш. 3, Без да мърдаш. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, По-бавно. 13, 14, 15, 16, 17, Както минават горе секундите, чули? 19, 20. Айде. О, давай, бе! Давай! Загуби, не ли, Виле? Ти на колко си? А? Свърши ти времето? Добре. Добре, сега да видим кой от тук останалите ще спечели. И проигравате. Карах, не ли, Виле? Да. Какъв е този дет ме удра, бе, не ли? Да. Какво ще кажеш на хората, Виле? Ето ги. Елат. Кажи им здрасти, ето. Здрасти. Хора, сега 1:25. Много късно вече. Не ли? Да, може. Утре това видео ще излезе на премиера към 9. Не ли? Да, кандир. 9 и няколко. Го очаквайте, или 8. Ще го направя първоначално за 11, но като се събудя, защото не знам, искам да го гледам, като се събудя... Добре. Аз съм напред последно, не ли? А, не, той има 6 повече. Аз съм 95. А ти се беше 100 и няколко, не ли, бе? Да. Ама последния път не видяхме, защото ти свърши времето. Дланч през нощта, 1 декември. Айде, 1 декември, не ли, Виле? Да. Искам вече Коледа. А ти? Да. Брод. Как вкарат, не ли? Кой да гледаме? Флага ще гледам. Вили? Не ли след това видео, като свърши, ще си лягам и май, не ли? Да. Ние стояхме до късно, защото твоята майка има рожден ден, не ли? Но вкъщи се е празнувал поне, не ли? Ама ние утре ще си тръгваме, защото вече е неделя, не ли? Да. Тъпичко, не ли? Или Тоест днеска, не ли? Да. Защото вече е неделя. Да. О, много тъпо. Тези зъби сега. Жъби такива. Бро, what the fuck? Той се бори. What? Аре стига, бе, колко трябва да е? 80 насам да отида. Тук трябва да е 50 и... О! 87 ще го направя.
Кажи майде, бе. Не ли? Да. Добре, най-накрая, не ли, бе? Да. Она Палестина. Не знам. Да само. Ама да. Ама тя не е она. Она, аз сигурно съм. Тези хора. Вили, тя имаше 4 секунди и тя успя от много далече, не ли? Да. Вот. Аз съм 110, а тя 119, нали? Кой е на първо място, бе? Някакъв от който е играл 100%. Няма как. Те, които са на първо място, са играли в истински живот, нали? Да. Защото няма как. Нали? Няма как. Няма. Как половината са стигнали до тука? Някой да ми обясни. Но е дълго, бе. Ти чу ли? Да, какви са тези тъпите звуци? Айде, спечелих, нали, бе? Да. Бах ти Тези тъпите звуци. звуци. Трети са, бе. Бах ти. Тая доджи, ето я тая. Кажи, много си слаба, не ли ви? Да, но кажи му, че да млъкни. Мухни. 7 пъти, не ли ви? Да. 7 пъти. Аре, стига. Чуваш Тото ли? се едно като някакъв вълк. Или дух, нали? Да. И това. 129, нали? Да. Вот. Спечелихме. И това показва, че съм някакъв резултатен. И това беше чао.